Хора, днес ще играем Skyward в Hypixel. Вие казахте, че искате да гледате IP-то. Тъй, че сега съм ви го сложил. Ето. Сега съм ви го сложил. Само чакайте малко нещо да направя. Не, нищо. Давай. Така. Ето. Виждате ми характеристики. Там! Хора, може сега да си купя китове за ранкет. Чай, че ми е мазен пръст. И чакаме то нещастник да се върне от тоилетната, защото още стерее. Но той е все пак нещастник, тъй че... Какво да чакаме повече от някакъв нещастник? Който аз не го чувам. Май. Май, назад ти! Нещастник! Нещастник! За 95 хиляди. Расти! Дед, кажи хай. Черен. Това обработка се получи хубава. Как? Ми смисъл на цял екран е. Добре, ама знаеш какво ще направя сега? Какво? Ще едно-две видеото и ще стане 1 час. Ти си луд? Миша има видеото по 2 часа. Но знаеш колко много време се обработва. Ужасно много. 3 часа. Ами че... Така. Сега. Как се сменя... Не спива, бе. Сменя... Цигара. Иконата. Комета. Иконата. Икомата на цигара. Не! Хора, и сега се връщам. Направите такава. Една обикновена папка. Тук съм! Тук съм. Кой беше Хабиби? Това не беше Хабиб. Кой беше? Насран Хабиб. Кажи нещо. Не. Дели шагали стъпади. Нещастник. Какво? Така, хора, върнах се. Половин час. След 3 минути. 3 минути. Аз толкова много. Браво. Така, чакайте, мога да взема едно сладоледче. Колко имаш? Имам 2 кутии. Само са шоколадови. Аз набирам някоя хубавица.
Ау, Денис. Така. Мама. Нищо? Денис. Какво каза преди малко? Нищо? Помисли си пак. Нищо? Красива ли е? Удец! Поръча ме на клон. Да, не съм. Хубавица, хубавица. О, елатка, бейби. Бабо! О, моя да дойде. Чакай, къде тук нама? Ай, на апарата не среща. Първа среща. Значи, тя след това. Та първа среща става 10-11. Да. Френдли, след това си говорим за... Пениси. Се ти опуски, бе, мацка. Денис хвалих на дати портмонето през тераса. Честно ти говоря. Защото тати го забравил. Какво направя? Тати си забрал портмонето и след това... Аз даже да го хвърля през терасата. Какво? И ко? Не малко си му каза, че заминаха. Стой ми дай парите, бе. Вътре имаш 400 лева. Какво трябваше да казваш? Марак. Денис, харесва ли чорапи? Не е писано да сериозно. Не, обичам момичето. Сега бе! Тя ще да те затапя. Хе-хе-хе. Искаше да каже, що не ги обичаш, тогава защо не ги ядеш? Вместо вечеря. Защото имам вечеря. Абе, защо нямам флирт, бе? Искам да флиртувам с нея. Вие запознахте ли се вече? Да, назлено сме. Значи, чакай, тя е богата. О, я съм богат само, че. 35 000. От 50. I just feel like coming over right now. Не може да дойде, sorry. Не може сега да дойде. Нищо. Тя е полицай? Какво? Моля сега, ако е полицай. Стана така. Кой чинги ме? Може да си мисли, че е адвокат. Но не е. Че тя е... Адвокат! Хора, в миналата част... къде тръгваш, ма? Спирката! В миналата част чувах много слабо, за съжаление. Но просто не успях да направя нищо. Се намеря нова матка, това вече има кеф. Значи ме на просто кефита ще се жените в реалния живот. Някаква китайка. Пива, горе-долу. Не ме кефи. Има ли търси та, която има големи гонки? Кое? Кое има? Големи гонки. Кой е това? Бомбите на жената. Кое? Бомбите. Не те разбирам от бомби. Гърдите. Кое? Гърдите. Не разбирам от това. Кажи го по-ясно. Нещастник. Нас не нещастник, цел. Ти си много... Кажи по-ясно, е! Бомба. Бомба, като бомба крав. Кажи го по-ясно, че не те разбирам, прекъсваш си ми какво нещо. Чакай, че той ми прави демидж. Какво имат жените, че не те разбира?
Пак казвам, Денис, много си назад с всичко! Кое имат? Гърди имат. Кое? Трябва да търсиш момиче с големи гърди. Ма, човек не те разбрах, защото си. Аз се чувам, че имат големи врата. Имат големи врата. Майко. Не те чувам, бе, кажи как трябва. Поне или го кажи както Мишо го каза, ако той го знае това. Ай кажи, бе! Какво да казвам? Ами, какво имат? Големи гърди. Какво? Не знаеш какво са гърди. Не. Обясни го по друг начин, на друга дума. Ти. Кое? То няма друга дума. Кое? Какво му направих на тоя? Цялото време да си гулах и това ще в контактата. Чакай, бе! Не. Знаеш какво стана? Какво? Ами, мога влиза и ще говори с тази в тоалетната. А? Моя е много як, нали? Говори с момичета в туалетната. А? Кой друг сте? О, Ало? Ало? Дия кажеш на никой само. Ало? Дия кажеш на никой само. Ало? Ми хора, още 3-4 игри ще разцъкаме. Абе, Виждате, мама ти за конема. Ще съм у нас. Една секунда. Абе, за какво няма такова, бе? Флирт. Така бе! Може това. Гейма да се... Играта да се е бъгнала, може. Ма се е бъгнала, майка и сигурно не се да е бъгнала. Не се е бъгнала. Ска си псувал! Майка й! Както Марто майка ти са в пиджама, примерно. Ето! Не, майка ти какво? Майка ти не е псувна. Майка ти? Значи някой като каже майка ти е много мила, ти го приемаш като псувня, цели. Няма. Ами. Тогава. Мизи. Мама ти за какво няма такова флирт, бе? Какво каза? Мама ти за какво няма флирт? Мога крилчите да се рели, бе. А, не. Как? До кенефа. Този кенеф ще го чистиш ли? За какво се забави толкова много този? То спре, все. Не. Аре, бе, Букук, идвай по-бързо. Напикан. Напикан. Абе, брате, за какво Това не ще е мога да последна покана? игра. И може това да бъде за епизода. За какво не мога да покана у нас? Ще покажа стай. Ще покажа стай. Който не знае. И които никога момиче не иска влиза. Що много ли ми решат? Има ли гола? Не, базикам се. Фак. Май. То са базика с бе, батко! Не! Топчето падна! Не! Топчето падна! Знаеш какво веката? Помяр! Чака лака играе. Чака лака играе! Шакалака! Идаха! Какво е нещастник? Да, ма турбо! Няма! Трябва да се дойде с мене! Какво ли ще пратя?
неща. Защото си хубав. И так му шах да я правя вечеря, нищо. Улеца, не ви тръгва. Вон! Не! Стотка! Засам ли? Отиди да си направиш. Аз скоро не ще купя най-хубавия телевизор. Заради теб, скъпа. Тя не ти е жена. Не знаеш. Тя не ти майка, ама най-ви. Мама! Не можеш по-високо от мен. Това... Не можеш... Майка ти! Аз се викане. Ко? Нищо. Коре се? Хайде, тази купи ми камера. Та да купим камера. Аре, да купим камера. Какво каза? Нищо. Знаеш къде ще да слуша телевизора? Към спирката? Вънка. Are you fucking kidding me? Yep. Nope. Yep, манига. Майко, ма то... На то му прави по ужасно много демидж. Прави сте на баба си по ужасно много демидж. Не правя... Да, прави по ужасно много демидж. На баба си. Така ли? На баба си правиш много ужасно демидж, ли? Та сега е да си. Скилс, бате! Скилс! Бе, скилс, бе. Главата ти е скилс. Мале, сега ако това се тръгна на... Добре, в туалетната е, давай, тръгвай! Не, бе, бакук. Спешал, не. Шу. Не! Бакук. Continue cooking. Здравей! Да, всички мене, те са тимари! Ха. Сега ще видите вие. Нещастници! Дохай! Абе, да! Да, качи в легото, така. Давай. Отивки, не папа. Давай. Който не знае, когато играхме с Gold Game за първи път, той беше... Нещастник. Човека му ядеше в туалетната. Това сега не трябваше да го казваш! На туалетната чайния. Те си го казват по много хубаво време. Пресмехулка. Сега ще ритна една булка, Вигон. Майка ти. Нещастник. Не! Така, хора, тук сме. Малета! Аз ако отготвих сандвич има. Та се тръгна. Буклук. Тя да надо ме стои при буклук. Къде си? Добре. Не. Почна ми е беге на събирате, няма да му помагате. Аз ще снимам. То клипче е много дълъг. Мога даже да звучи до 2 часа. Защото докато не ми се спира да играя. Чакайте сега да сменим на бутушите. Да пуснем диско бутуши. Диско бутуши пак то. Да, аз имам диско бутуши. Имаш ти глава бутуши. Хора, това ще било да... Чакай! Чакай тази задна! Първо трябва да скупя ново легло. Тя е много грозно. Девид. Хора, това ще бъде от клипа. На това му виждам прашките. Надявам се да не ви е харесал.